Сега мисля, отношение на пороците не е лошо хората да имат пороци. Аз не познавам нито един велик човек на изкуството, не който пороци. Да няма пороци, но тази тема е безкрайна. Безкрайна е тази тема. Предлагам обаче да минем към следващото видео. Вероятно се досещате, че ще стане дума за... Сега не знам точно дали ще стане дума за Ви, брадър, или ще стане дума за един спектакъл, който се готви в Малък градски театър зад канала. Това е един спектакъл, който ни връща към утринските времена от 90-те години. Изследва феномена раждането на чалга. Много любопитно, защото актьорите са правили интервюта с различни чалга певици. Премиерата е тази вечер, утре и други ден. В спектакъл участва и Женя Александрова, тя е съпруга на Иван Лечев. Маги Сидорова е направил интервю. Нека да го видим. Днес съм с прекрасната Женя Александрова, актриса и нежната половинка на известният наш музикант Иван Лечев. Тук сме в театъра, за да ни разкаже за новата постановка, в която взима участие. Поп-фолк хроники, бели птици и куршуми. Правилно го казах, нали? Чудесно го каза. На 9 и 10 октомври са ни премиерите. На 8 имаме пресконференция, така че заповядайте всички зрители за следващите представления. Играем в Малък градски театър зад канала, в нашата така наречена камерна зала. Ще видите, много ще бъде интересна атмосферата. Нашата режисьорка Неда Соколовска дойде и ни предизвика за един съвсем различен тип театър, който всъщност за мен лично се оказа много интересен. Тя работи театър вербатим. Ние взимахме интервюта от реални хора от живота и пресъздаваме неща, които те са ни разказали. Реални хора от времето на чалгата, защото сега е поп-фолк. Поясняваме, реални хора от времето на чалгата и най-вече нашето представление е насочено за началото на този период. Как е възникнал? Темата е защо това се случва в България. Разказваме за поп-фолк изпълнителите, които са били в началото на тази ера, за борците, за тези времена, които са били, групировки. За мен беше безкрайно интересно да се докоснат от този тип хора, чисто като актриса и чисто като човек, защото сред тях има чудесни хора, има истински хора, има хора, които са преживяли много неща, които са жертвали неща от живота си, така както се случва на всеки един от нас. Сега рязко минаваме на една друга тема. Вие имате изключително хармонична връзка с Иван. Смяташ ли, че наистина на една по-зряла възраст нещата са по-истински и случват се по-лесно, по-осъзнато? Първо, може би, зависи от човека, разбира се. Който не му увряла къла, няма да му уври. Но бих казала, че се чувствам прекрасно с него. Не само защото е по-зрял, има повече опит, минал е през повече неща. Просто той си е такъв като човек. Разбира се, младежките години са си младежки години и човек не може да избяга от тях. По-скоро би трябвало да ги преживее, за да може да разбере много неща от живота, да попие от всякакви страни. Аз говоря лично за себе си от моя скромен опит. Така че се радвам, че всъщност той се появи в живота ми в момент, в който аз можех да го оценя и да го видя с едни други очи. Искам да ви кажа, че аз се опитах да гледам тази постановка в събота и за съжаление установих, че всъщност съм сбъркала деня, изобщо не сме 8-ми, а всъщност деня, който аз смятам да е 6-ми. Това беше baby shower, надявам се. Не знам какво се случва. Аз реда, който получих, е за 3 октомври днешния ден. Викам 3 октомври, минали. Ти си отишъл ретроградно. Аз много добре си спомням началото, така наречената чалга. Имаше едни видеокасетки в нас. Ние бяхме още съвсем малки деца на оркестър Кристал и Тони Дачева. И там танцорките бяха по... Така, имаха на зърната само едни... Помпони. Как се казват, не знам. Помпони. Да. Такива деца въртят или други. Да. Това бяха първите видеокасетки.
Знаете ли, аз много си мисля, защо и до днес продължава да има огромен интерес към мутринските времена, към зората на чалгата. Защото не знам дали ви прави впечатление, постоянно излизат книги вече. Има на Георги и Васил Илиеви, според мен има повече биографии, отколкото на Хемингуей. Непрекъснато всяка година излизат по 2-3 и на всякакви други такива герои от андърграунда. Имам усещането, че за съжаление този чалга менталитет, който включва стремеж към така белези, външни белези на лукса, просташко, стремеж към просташко забавление, простотията като цяло, все още е много жива. И си мисля и нещо друго. Аз тук го споменах, мисля, по някакъв друг повод, че на практика днешните 26, 7, 8 годишни млади мъже и жени, които ще бъдат деца вика утре други ден основното поколение, което ще гради този живот, до голяма степен са синове и дъщери на онези мутри от 90-те години. Това е едно много такова деликатно смисъл. Смятам, че е много интересно. Аз непременно ще отида да гледам този спектакъл. Защото в театъра смятам, че това не е изследвано до сега. Театъра, темата е доста по-дълбока. В никакъв случай не е единствено комерциална. Така че ще бъде интересно за американската мечта в България. Направено. И все пак не можем да отречем, че най-професионалните клипове, които се правят и най-много пари се влагат точно в поп-фолка. Защото има много пари, защото се изкарат много пари, се вкарат фолка за това. Е така, но професионални. Да, най-професионални се правят клипите там точно поради наличието на много пари. Като внушение е пълен абсурд. Не ми харесва, че Жени Александрова говори за чалгата или за поп-фолка, или за както ще я наречем там, като за някаква екзотика, която за първи път влиза в театъра. А всъщност ние вече 20 и няколко години живеем в тази реалност. Това не е екзотика. И това, което казва Криси, на мен ще ми бъде много интересно как театралните похвати разглеждат тази тема. Защото да, ясно, 90-те години това беше мейнстрим течението. Това, което казва и Ева, нали, с касетките, пък после с там презаписваш, пък превърташ, пък такова. Но това, което мен ме притеснява повече, пак във връзка с издаването всяка година на биографии, очерци, е, че борците, групировките, черните джипове, големите мускули, нали, тези неща, всъщност бяха идеализирани. Това нещо не отмина и това пак във връзка и с това, което си говорихме за големите тела, за това какви са идеалите на подрастващото поколение. Това не отмина, а това се превърна в норма. Това се превърна... След 89-та година в един момент се оказа пак, както казах преди малко. Това е един вид американската мечта, но в български вариант. Ти виждаш едно момче, което е обикновено момче и в един момент той започва да разполага със средства и с власт, и с сила, каквато... Чрез агресии, чрез мафиотски способи. Това е истината. Но пак казвам, ако не беше 89-та година, тия неща нямаше да станат. Смисъл, ако не беше станало това, което трябваше да стане, ако не беше дошла демокрацията, ако не се беше обърнало всичко това нещо по същия начин и за поп-фолка, и за тия работи. Аз си спомням, докато бях в казармата, имаше някакъв... Какъв поп беше? Хисарски поп? С някакви парчета, подобни на тия... Той се смята за основоположник на жанра още 80-те години. С подобен текст, което се преднасяха някакви касетки. Абе, слушал си хисарския поп. В един момент, когато се оказа, че всеки може свободно да пее каквото си иска и да прави каквото си иска, дойдоха тия работи. Аз пък искам да ви разкажа, още живеех в Германия и се прибирам веднъж в България с двама мои приятели немци. И те много искаха да видят аджеба тук българска дискотека, ма такова класическо нещо. Аз ги заведах в едно от култовите столични заведения. Те първо, че толкова кич на едно място не бяха виждали сумарно за живота си, обаче, нали, настроение, танцьорки... Да, за тях беше екзотика. По-интересно им беше в момента, в който почваха да се мятат салфетки. Първият въпрос, който ми зададе един от немците, беше... тук нямате ли неправителствени организации, които да следват за това, защото това е едно разхищение на хартията, нали, убиват се дървета изкуствено? Викам, братоши, ми бият с тези въпроси. Давай, мятай и ти там, раздавай се. Изкараха си страхотно, сигурно още разказват някакви истории за какво са видяли там в третия свят.
но наистина не го разбраха. Това са стари истории. Проблемът е, че този менталитет продължава и днес. Продължава. И дори може в изискано заведение да видиш напълно, т.е. не е задължително мутренското поведение да се проявява непременно чрез хвърляне на салфетки или да отидеш в челопитек. Ние сме балканци, ние сме родени на балканите. Това, с което започна, защо има простащината. Не, това не оправдава. Това просто показва, че колкото и да сме, ние сме в Европа, и физически, и политически, но все пак ние сме родени на Балканите и нашите нрави на Балканите са такива. Ама нима това може да оправдае, ако примерно на пътя излезе някой и те засече, иска да те убива, да те бие за там заради нещо. Не, това също е мутренско. Това, просто показва... това не е балканско или не балканско. Това е мутренско просто. Аз ще ви кажа обаче отново да се върна на салфетките, тъй като немците тогава ме питаха, Аджаба, какво символизира това мятане на салфетки. Аз да попитам Аджаба, немците как могат източногерманците, които ходят с сандали и с чорапи. Това пък какво символизира? Страшно символизира. Те ме питаха откъде идва това нещо, след което аз не можах да отговоря и си направих едно изследване. Всъщност, какво символизират мятането на салфетките? Началото на 90-те години, когато е зората на поп-фолка, хората от групировките, сдобили се по много бърз начин с много големи средства, са мятали пари в заведенията. Обаче, като мятат пари, другата публика се е втурвала да ги събира. Оттам са ставали боеве. Оттам решават, че всъщност това предизвиква изключително големи конфликти в заведенията, не могат да си пият спокойно. И затова си купуват изключително скъпо салфетки, за да показват пак това благополучие. Нали, такова. Чакай, като това е изолирано. Нали, го има същото нещо с чиниите. С чинии, които са, не са порцеланови чинии, а са гипсови чинии. Да. И ви като почват да мятат. Пак казвам, това си е балкански менталитет. Дали ще е салфетки, дали ще е чинии, балкански. Ама сещам се за това, което Илиан казва. Криси, помниш ли Луна, когато излезе от Big Brother? Да. Да. Хвърляше пари към публиката. Ники Кънчев преди да я посрещне, тя хвърляше пари. Като президент бъдещ хвърляше пари на масите. Едно време наистина. Всеки хвърля кой каквото намери, салфетки, пари, пластмасови чинии.